Бог Господи, явися нам, благословен гради во име Господне. Бог е Господи, ни се яви, благословен е идешният в името Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во име Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Боже, Отец наши, воряй присност нами по Твоје кротости, не остави милост Твоја от нас, но заради молитвите на днес празнуваните преподобни Исааки, Фавсти и Далмат, в мире оправи живот наш. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и сега и винаги, и во веки веков. Амин. Воспитавшися во храме во святая святих, веро одејанной верою и премудростью и безмерним девством, архистратик Гаврию принесе с небесе целувание. Еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господ с тобою. И майки душе моя, като лекарство за душата си, покаянието и пристъпи, припадайки към спасителя, и с въздишки кажи: Лекарю Христе, на душите и телата ни, Боже човеко любче, освободи ме от многото мои съгрешения, приеми ме в събора на Твоите свети, там където сега са блудниците и разбойниците и митарите, но покаяли се и исправили своите грехове и моите беззакония, очисти и спаси ме, Боже. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и сега и винаги, и во веки веков. Амин. Всички сини небесни, ангели, архангели, ти надвиши, благословена Богородице, показала се Божествен храм, защото роди Спасителя на нашите души. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост, изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничке се греших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд, ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми, ето Ти обих на истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист. Мий ме и ще бъда по-бял от сняг, дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват кости до Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и прави дух обнови вътре в мене. Не ме отвърли от лицето си, Святия Твой Дух, не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат.
Избави ме от кръвнина, Боже, Боже, на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Бога е дух, съкрушен, сърце съкрушено и смирено. Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, тогава ще ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя ултар ще възложат телци. Възсиял си като слънце, фасте и с твоите приятели Исаки и Далмат с възхвални песни ви възпяваме, понеже вие разорихте ересите и научихте людете на правата вяра. И като станахте по този начин Христови угодници, имате дързновение. Затова ви и молим да се застъпвате за нас пред Спасителя. Кой може с достатъчни хвалебни слова да възпее преподобните отци и техните светли добродетели и подписи и трудове, тяхната ревност по Бога, дързновението на чистият им живот, божествените дела, които извършиха на земята и се уподобиха на ангели в плът. Затова, като възпяваме Света Тройца, която ги е укрепила в техният път, и като предстоим сега молитва към тях, молим ги заедно с ангелските чинове да молят Спасителя за спасение на нашите души. В третият ден на месец август празнуваме светлата памет на нашите преподобни отци Исаки, Фавст и Далмат. По техните молитви, Христе Боже, помилвай и спаси нас. Амин. Хвалим, благослови, поклоняем се, Господе ви. Пой още и превозносям ще во вся веки. Седмерице йо пеш халдески, мочител богочестиви, неистовно разже силою желочею спасени сия биде, Творцо избавителю вопияше, отроци благословите, свещеници воспойте. Люди е превозносите во вся веки. Душата ми величае Господа и духът ми се радва Бога Спасителя мой. Честнейшою, херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без искления Бога слова рочую, со што ја Богородицу ја величавем. Восприят Израиля от рука своего, помянути милости, ако же глагола к отцем нашим, Авраамој семени го даже до века. Всички човеци се удивиха, като разбраха за Божието снисхождение и по Негова воля поискал да се всени
Твоята утроба и да стане съвършено Бог и човек. Затова пречистата Богородица ние вярно възпяваме и величаем. Небо звезда и Син, и Светия Дух, и сега, и винаги, и во веки веков. Амин. Ти, Дево Майко, на Господа, си сладост за за скърбящите си радост и опора си на християните, застъпи се за нас и ни избави от вечните Тебе слава подобава, Господи Боже наш, и на Тебе слава отдаваме на Отец и Син и Святия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава на Тебе, който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава, Господи. Царю небесни и Боже, Отче, Вседържителю, Господи Сине, Единородни Иисусе Христе и Свети и Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, който седиш от дясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославим и ще прославим Твоето име вовеки във век века, Господи. Прибежище си бил нам от рода в рот, аз рекох, Господи, помилуй ме и изцели душата ми, защото се греших пред Тебе, Господи. Към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина, продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през този ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Божи, на отците ни, хвално и прославено да е името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, Твоята милост над нас, поред както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, свети и просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава. На Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и вовеки веков. Амин. Господи, най-много приличам на неплодната смоковница, но моля Те, не ме посичай, Спасителю мене грешния, дай ми през останалото време на моя живот да извърша плодове
достойни за покаяние и да ти принеса плод на милостиня. Слава Отцу, Сину и Святому Духу, и като си спомняме за всички Твои мъченици, Господи, и като възпяваме тяхната памет, слава въздаваме на Тебе, Господи, който си ги укрепил и сега, и винаги, и во веки веков. Амин. Умири нашия борен житейски земен живот, Владичице Богородице, понеже на Теб единствена ходатайка заставница на християните, се надяваме пред Твореца и Твоя Син. Благо е да възпяваме Господа и да възхваляме Твоето име, Всевишни. Сутрин да възвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни, помилвай ни. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни, помилвай ни. Свети Боже, свети и крепки, свети и безсмъртни, помилвай ни. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилвай ни, Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети и посети и изцери немощите ни заради Твоето име, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, та и на земята, на същия ни хляб, дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Боже, Отец наш, творяй присност нами по Твоей кротости, не остави милост Твоя от нас, но заради молитвите на днес празнуваните преподобни Исааки, Фавсти и Далмат, в мире оправи живот наш. Слава на Отец и Син и Святия Дух, и сега и всякога, и во веки веков. Амин. Понеже си по-висока от всички родени на земята, възпяваме Те, достойно Богородице, като недомяваме и Те молим, помилвай нас.